винаги сме го правили. Ние, и аз никога не изневерявам на стила си, ние не се занимаваме с чужди кандидати, никога няма да чуете да кажем и някакво лошо нещо за тях, както сме го правили до сега. Считам, че отдавна на хората им омръзна да слушат, как да ви кажа, интриги, глупости, откровени лъжи. Това не е нашия стил. Ние сме отговорни, позитивни, добронамерени и мащабни хора. И сме го показали в годините. В крайна сметка, добре известни сме на обществото. Когато първо, защо аз лично реших, че искам да участвам в това състезание, защото това решение не беше лесно. И ще ви кажа причините за това. Защото доста се колебаех дали в крайна сметка да продължа активно да участвам в обществения живот на нашия град. Или в крайна сметка да се отдръпна леко страни и да наблюдавам за съжаление, с нарастващо чувство на безпокойство това, което се случва в града и в общината. Но в крайна сметка взех решение, че на този етап отново ще имаме листа и ще презентираме хора в тази листа. А и моето дълбоко убеждение, моето и не само всички, че всички ние, пък и аз самия, с нашия опит и с нашата експертиза, която имаме, може да бъдем полезни. Защото в крайна сметка тези избори не са за това, кой на кого е по-симпатичен, а тези избори са за това да се изберат хора, които имат знанията, опита, мащаба и експертизата да участват активно в вземането на важни решения за нашата местна общност и разбира се след това да опитат да ги материализират, защото в крайна сметка политиката е резултативна дейност, както винаги съм показвал.